Стойчо Керев е журналист, продуцент и медиен експерт. Автор, лектор и комуникатор на методики за поведение и анализ. Създател и продуцент на предаването, станало платформата за наука, мистика и конспиративни теории, новото познание. Продължение на авторския му проект «Въпрос на гледна точка». Водещ на всяка неделя по покана на Кевор Кеврукян. Негово е и последното телевизионно интервю на Тодор Живков, излъчено в програмата «Всяка неделя». Автор на статии и редица публикации в електронни и печатни издания. От 1993 година е член на Съюза на българските журналисти. Има специализации по продуцентство и оперативен менеджмент в Великобритания, в Sky News и Channel 4. Стаж BBC. Създател е на Агенция за развитие и комуникации ARC България и се е занимавал с политически пиар. Кой е най-големият ти страх? Много сериозен въпрос. Замисли ме, наистина. Може би глупостта много ме плаши. Не също. Това ми харесва. Важно ли е за теб първото впечатление? Има една стара поговорка, никога не можеш да направиш втори път първо впечатление. Това е моят отговор. Следващия въпрос може би трябва да го пропусна, защото той е вярваш ли в конспиративни теории НЛО. Значи направо го пропускаме. Какво е лукса според теб? Да си знаеш. Днес това е лукс. И да си грамотен, бих то допълнила. Кога плака за последно и на какво плака? На какво те разплака? Натъжавам се на много неща, но за последен път ми стана много, много мъчно за родния ми край Карлово и за селата, които потънаха в кал. Това може да се използва като една метафора на целия ни живот, съжаление. Пак ще кажеш, че съм негативна, ама какво да ти кажа. Коя е последната книга, която прочете? Аз лично измамна реалност. Знаеш ли, това наистина е въпрос от лексикон. Ако кажа, ще повлияя на много зрители. Това лошо ли е? Да речем Ключът на Хирам. И последният ми въпрос е, имаш ли мото, девиз или цитат, който следваш през годините? Това наистина е въпрос от лексикон. Не съм се замислил. Може би, вярвай. Аз мисля, че това е прекрасен финал на нашия разговор. Нека да вярваме повече, да си вярваме един на друг и да вярваме в какво? Доброто, в любовта, в познанието, в четенето. Допълниме се още нещо. В себе си. И в себе си.